И Коста! Айде да ви казвам. Така, искам да ви кажа една новина, гайс. Това, което виждате на екрана, тази тук червена линия, е на втората оставка. Но ще кажете, но къде е първата? Първата, тъпата първа не искаше да се отвори. Просто не пожела. В момента това видео трябваше да е второ на на една игра в Roblox. И после трето American Truck и така нататък. Но, не. Нема стане. Сега снимаме на Eurotrack пак. За мен втори път, но за вас за видео ще е първи. Да, но много си ядох. Имаме да караме, не го виждате, товарено асфалт. Това е Volvo от старото поколение. Веднъж съм качил видео, т.е. не съм качил, съм карал старото Volvo. Дигам на пета, 140. Аз пък. Какви пети, бе? Горе-долу ще ви излъжа. Мисля, че на... Опа. На 10-та скорост 120. 11-та 140. 12-та така не успях да видя колко ще дигна. Това Volvo е бързо, гайс. Сега сме на автоматик. То ще ни вдига малко скорост. Тоест, пак ще дига бързо, но... Но на други предавки просто, защото сме на автоматика. Признавам се, че такъв камион друг като него няма. Аз съм фен на Audi, на BMW. Майкъл! На Scania. Аз съм фен на Scania. Признавам, Scania не е такива скорости не е дигала. Той 50 км в час дигава, ама на 10-та не е. Единственото Volvo, което мога да карам вечно е това стари модел. Много як. Опа, не. Много як. Ето на 9-та дигах някъде към 100 км. Беше брутален. Абсолютно първото бил щях да гледате как карам. Майко, забай се! Малек разметър, леле, сако! Ужас! Ужас! Оля, ще карам много бързо, така че да успея. Майко! Нищо не сте видяли. Нищо не сте видяли! Караме много бързо, ще успеем да стигнем на време. Под 15 минути, надявам се. Ще имате трета видео. Не може да ви взема. Всъщност, това не ми занимава. Скоро аз след как обработвам видеята. Аз обработвам видеята, само да оправя звука, да не ви е гаден звука. Но не чувате моя гаден глас. И другото е... Това е.
Друго няма. Но ще ви помоля ми кажете как да го направите така, че да чувате звука от играта, да не ме чуват само от глас. Ужас пошапва ли? Маленьки, 110, 110, 110, 110. Ето гледа. 112 на под 15 000 оборота. Глед, под 15 000 оборота сме. После за 100, 115. Мале как бъде. Се хлъзга. Айде, умре. Умре. 120. Ще ли 120? Оп, 120 на 5. Почти на 15 000 оборота. Съвсем малко става. Не как го виждам. Бутайте хора, бутайте! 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 Уф, уф, дай, дай, не става. Бутайте бе! Опа! Айде! 130 км. Час и половина не става път. Много се надявам. Много се надявам да е под 15 минути видео. Много се надявам. Майка ти да е жива и здрава, защо там изпреварваш, бе? Забравяй да се абонирате за канала, да ви кажа, последното в Instagram, забравяй как се казва в Instagram, бе. Е, толкова важно! Е, баси майката! Еми, тук ще това видео, гайс. Благодаря, че гледахте. До другия път.